Здравейте, дечковци! Поздрави днес от 29-та гестационна седмица. Прави ми впечатление, че в началото на бременността, при първите гестационни седмици, така ми се искаше все по-голямо число на седмиците да става, за да може така да напредва бременността и всичко да е наред. А сега така леко се усещам, че това, че вече стана 29-та, скоро ще стане 331-та, така леко ми се иска като че ли да дръпна спирачката, ако може да не минават седмиците толкова бързо, защото може би подсъзнателно си спомням какво точно ме очаква. Но така или иначе това са си нормалните неща. Няма да ми се размине. Основното, което бих искала да споделя за този период е, че вече наистина има основание с напредването на бременността за много оплаквания. И според мен от тук нататък вече всичко зависи от самата настройка на жената, дали би предпочела да е в ролята на жена, която трудно преминава през това нещо, или би предпочела да е в ролята на жена, която с усмивка и добро чувство за хумор се справя и решава да доизкара последните етапи на бременността си. Аз винаги съм се старала да гледам позитивно на нещата и смятам, че всичко, което е характерно за тези седмици, може да се човек да се справи с него. Да, разбира се, има моменти, в които вече корема много тежи. Има моменти, в които поне и с повечето бремени, с които си комуникирам, нищо, нали, от тези неща, които се пише и в интернет, не е спестено, като се започне от крампите, от задъхването, запек, хемороиди, въобще всички прекрасни неща, които могат да се случват по време на тези вече така в последния триместър седмици, но и с безсънието човек може да се справи с хубава книга, която пак набързо да те приспи, или с чаша топло мляко. И с крампите, с подходящи упражнения и с медикаменти може да се справи човек. Така че хранителният режим също, ако му се обръща внимание, може да се справи и с запека. Всичко според мен е въпрос на настройка и на начина, по който решаваш да гледаш тези неща. Примерно в къщи с усмивка ви споделям, че ме наричат китче. Вчера с една много близка моя приятелка, която бремене е в Лондон, си говорихме и си споделяхме коя вече колко килограма е качила. И по същия начин тя ми, като говорихме, че се каним да отидем до морето, тя каза: о, значи на Черно море тази година ще имат възможност всички да се насладят на кит. В офиса ме наричат Дунда и всички се стараят да има достатъчно място около мен, но това са, аз поне ги приемам като хубави неща, а сега ми е се паднало да бъда бременна, да преминавам през това, така че гледам всичко да минава с усмивка. Други разлики, които забелязвам, е, че примерно косата. В косата си имам определено промяна. Станала е много по-гъста, много по-обемна. Расте ми нова коса, която е по-къса и от време на време стърчи навсякъде. За съжаление, доколкото си спомням от първата бременност, много бързо след това тази буйна грива оредява, особено по време на кърменето или пък когато вече спре кърменето.
Иначе за бебето в този период те би трябвало вече да са около килограм и 200, килограм 250 и 300, около 35-38 см дълги. Давам си сметка, че това никак не е малко, затова те вече са и много по-силни, много по-силно могат да ритат. Ритането също е нещо, което всяка вечер към 11 на заспиване започва с пълна пара. Понякога се буди и през нощта от ритането към 2-3, нямам шанс да заспя, докато не се поуспокои, но пък от друга страна това са си съвсем нормални за бебето неща и просто изчаквам танците да свършат. Бебето в момента расте доста интензивно, мозъка му се развива доста интензивно. Би трябвало и при нея, нали, вече да има косъмчета за коса, за веждички, за мигли. Тегли много калци в момента. Това е характерно за тези седмици, че им трябват по около 200-250 мг калци на ден, за да могат да си втвърдят наистина костната система. И оттам всъщност и ритничетата стават по-силни. Друго, което е характерно за момента, е, че сега е времето и за някои по-сериозни изследвания. Шегата на страна, края на бременността, има неща, които трябва да се следят и трябва да се внимава с тях. Но това е работата на лекарите, така че аз се оставям в тяхните, на тяхните грижи, за да могат да се проследят. Основно в момента трябва се да се направи изследване за гестационен диабет. Това се прави чрез кръвни изследвания и степента на глюкоза в кръвта. Анемията и нали, едно от най-така неприятните и стряскащи неща при еклампсията. Но това просто трябва да се проследи, за да може майката да е спокойна. Лекарите си знаят. Друго за момента не се сещам. Може би отдавна не съм показвала всъщност колко голям е вече корема. Виждате? Ето. Е, така ще ви покажа. Абе, нещата вече стават значителни. Това е за сега от мен. Оставям ви до следващия път. Надявам се, скоро!